Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Медик, предаване за здраве и красота. Днес сме на гости при лазерно-естетичен център Тифани. Изключително ми е приятно да кажа добър вечер на Златина Симеонова. Здравейте и от мен, добър вечер! Ами да започнем с първия въпрос. От кога се занимавате с това? От 4 години се занимавам професионално, но от преди това имам предходен опит, имам образование по медицинска специалност. Супер! А какво те накара да развиваш такъв бизнес? Лесно ли се прави такъв бизнес? Всъщност въобще не е лесно, даже е изключително трудно. Преди години самата аз имах доста сериозен кожен проблем по лицето, изразен под тежка форма на акне. И това ми костваше доста усилия и време да го излекувам. Много опити съм имала с лечение в различни клиники, но реално нито един от тях не беше успешен. В един момент настъпи момента, в който се бях изгубила в търсене на правилното лечение и съвсем случайно попаднах на една процедура, която искрено много ме впечатли с резултата, а именно това беше процедурата HydraFacial. С течение на времето аз се влюбих в нея и това беше един от първите апарати, всъщност, които си закупих, тъй като наистина бях очарована от резултатите, които ми даде на моята кожа. С какви апарати работите и защо избра точно този тип апаратура? Ние изцяло работиме с американска апаратура. Всички наши апарати имат FDI сертификати за качество и контрол. И реално това са медицински апарати, с които работят в големи американски клиники, европейски клиники в световен мащаб. Тези апарати наистина са невероятни. Резултатите, които дават, са изключителни, а напълно оправдават и цената на услугите. Като през времето за мен беше изключително важно ние наистина да бъдем ефективни към клиентите, да им даваме добри резултати, за да може и те да остават доволни от ползваните услуги. Истината е, че аз тествам абсолютно всеки един апарат преди да го закупя първо върху себе си, върху мои близки познати и чак след това, след като съм убедена в ефекта, който дава този апарат, мога да го предложа и на клиентите, за да може и реално да знам какви са тяхните, дали той ще оправдае тяхните очаквания. Това е чудесно. А какви препоръки би дала на вашите клиенти при избора на салон, който могат да посетят? За мен от изключителна важност на първо място е апарата, с който се работи. На пазара има доста голям избор от различни видове апарати и услуги, но много от тях имат неизяснен произход, като повечето са китайски или корейски. До голяма степен това крие риск за вашето здраве, може да има опасност. Също така там и резултата не е сигурен, крайният резултат, който може да получите. На второ място от изключително значение е да бъдат напълно компетентни терапевтите и не на последно място по възможност те да бъдат с медицинско образование, лекари или медицински терапевти, да има достатъчно опит в тази област, за да може да бъдат адекватни в лечението и в работата с клиенти, да могат да му предоставят информацията, която е нужна за очаквания резултат, така че клиента да не бъде излъган и да бъдат наистина оправдани и очакванията им. И не на последно място, от изключителна важност е вие самите да се чувствате добре и комфортно в центъра, в който сте избрали да посещавате. Супер! Има ли нещо специфично, което трябва да знаем преди да извършим лазерна епилация? Да, разбира се, че има. Преди лазерната епилация е необходимо да има малка подготовка на кожата, като основно това е 20 дена поне зоната, която ще бъде работена, да не бъде откувана с кола, маска или епилатор и 1-2 дена преди това трябва да се почисти старателно с самобръсначка или тример. Болезнена ли е процедурата? В интерес на истината се усеща лека болка, която наподобява съвсем леко боцкане. Леко е неприятна, но не бих казала, че е силно болезнена. Този ефект се получава, защото върху кожата има нервни окончания и когато се работи върху косама реално, се активират тези окончания и се усеща леко боцкане, но това е напълно задължително, за да може и процедурата да бъде ефективна. Ако тя е напълно безболезнена за вас, значи нямаме добри резултати.
Значи да разбирам, че преди да се подложа на каквато и да процедура, аз мога да мина една консултация при вас, да. И вече чак тогава да предприема следващите действия. Даже е препоръчително, защото много често имаме някои противопоказания при клиентите, може да имаме прием на някои витамини или лекарства, които могат да дадат отражение на крайния резултат. Затова е препоръчително да мините преди, даже е задължително да мините преди процедурата консултация. При нас всеки един клиент минава първо през консултация с терапевт и чак след това се извършва самата процедура. Както знаете, сега е много модерно да се правят татуировки. Където имаш татуировка, там може ли да се прави лазерна епилация? Не, не може, за съжаление. Не може да се обработва зоната, която е татуирана. Тук ме разочарова. Аз имах места, където исках да си направя, но имам татуировки, можем, но явно няма да успея. Можем да заобикаляме, но не можем да работим върху самия татус. Така, уважаеми зрители, ще продължим нашият интересен разговор с Златина само след рекламите по телевизия канал 0. Диагностично-консултативен център Елмасри. 30 години заедно. Първата част на диализа в град Бургас разполага с висок клас апаратура на немската фирма Fresenius. Град Бургас, жилищен комплекс Лазур, бившата плоча. Телефон 056 84 47 37. Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Най-добрата станция за музика. Майя. Бургас 103.9, Варна 96.4, Шумен 105.4. Радио Майя. Уважаеми зрители, сега Златина ще ви обясни каква процедура извършват на техния клиент. Здравейте отново, това е процедурата Hydra Facial. Това е холивудска терапия, която е доста разпространена в световен мащаб и се използва за дълбоко дермално почистване на кожата. В момента се обработва зоната на нослето, където имаме, много често се образуват комедони и там отстраняването им е доста трудно. С помощта на този апарат, виждате, се замества ръчното мануално почистване и е доста по-приятна и ефективна самата процедура. С нейна помощ успяваме да регулираме нивото на себум и секрецията на кожата, така че да предотвратим повторната поява на комедони. Тази процедура е много хубава и при лечение на тежко акне, тъй като самите серуми са медицински, доста са изчистени и дават страхотни резултати, изцяло спират възпалителния процес и появата на акне. Продължаваме с следващата демонстрация. Златина ще ни даде малко повече информация за нея. Сега ще направим демонстрация с диодният ни апарат, който е специализиран за кожа с тен. С него работим основно през летния сезон или кожа, която е била излагана скоро на слънце. Задължително е, когато имате слънце излагане, активно слънце излагане, да се използва върху третираната зона крем с 50 фактор. С тази процедура се работи с контактен лазер и върху кожата се нанася контактен гел, който е охлаждащ и създава много приятно усещане на клиента. Процедурата почти е безболезнена и много бърза. Колко процедури се извършват и какъв е крайният резултат? Стандартно за зона тяло се извършват 6 процедури през интервал около 50 дни, а за зона тяло се извършват 10 процедури, като там интервал е малко по-кратък от 30 до 40 дни. Има ли случаи, в които се препоръчва лазерна епилация и кога не е желателно да се извършва?
Разбира се, че има такива случаи. Най-често в нашия център работим хора с хормонални проблеми, като най-често разпространените от тях са поликистоза. При нея се забелязва едно повишено окосмяване и тя е много често срещана при младите жени. В тези случаи, когато имаме прекомерно окосмяване, главно в зоната на корема, гърдите, е абсолютно задължително и препоръчително да се извършва лазерна епилация, тъй като това може да бъде единственото решение от това окосмяване. Много често срещам проблем и също така нарушение на щитовидната жлеза. Имаме доста такива случаи. Там отново работим изключително добре с клиентите. Много хубави резултати постигаме при тези нарушения. И друг доста често срещан случай е развитието на кожен фоликулит. Това е врасналите косъмчета, които се образуват по кожата. Те образуват възпаление, стават доста болезнени, зачервени. Кожата се деформира, губи своя цвят и е доста неприятно като усещане за клиентите. Кожният фоликулит се лекува единствено и основно с лазерна епилация и отново е препоръчително да се извършва в този случай. В противопоказанията за лазерна епилация влизат най-често туморните заболявания, ракови, онкологични, бременности, кърмене, кожни трансплантации, тежка форма на диабет, епилепсия и други подобни заболявания, не е желателно да извършваме при тях лазерна епилация. А повече мъже или жени посещават вашия център, Тифани? В интерес на истината, в началото имахме посещение от доста повече жени, но с времето мисля, че вече броя е горе-долу еднакъв. Почнаха и много мъже да ни посещават. Процедурите са напълно подходящи и при мъже. Могат да се оформят много добре контурите на брадата, да се засичат линиите, врата се обработва, зона гръб също много работиме, гърди при мъжете. Общо взето започнаха и те да бъдат много активни. А могат ли да се извършват лазерни епилации през топлите месеци, лятото? Да, вече е напълно възможно. За целта ние работим с диоден лазер, като просто през летния сезон е напълно задължително да се поставя крем с фактор върху кожата, която третираме. Така, разбрахме, че в лазерната епилация сте много добри. Какви други процедури правите? Ами безспорно, наистина в лазерната епилация мисля, че сме най-добри, но предлагаме също доста процедури за лице и корекция на кожни проблеми по лицето. Една от тях е хидрафейшъл, която е специализирана процедура за лечение на акне и дълбоко почистване на лицето. Предлагаме също така процедурата Венус Вива, с помощта на която можем да коригираме дълбоки бръчици по лицето, белези от акне и други подобни. Имаме също лифтинг на лице, кислородна мезотерапия, безиглена мезотерапия, специализирана медицинска козметика предлагаме за грижа за кожата след тези процедури. Това е основно. Уважаеми зрители, самият аз ще се подложа на какво, ще разберете след рекламите по телевизия канал 0. Диагностично-консултативен център Елмасри. 30 години заедно. Първата част на диализа в град Бургас се разполага с висок клас апаратура на немската фирма Fresenius. Град Бургас, жилищен комплекс Лазур, бившата плоча. Телефон 056 84 47 37. Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Най-добрата станция за музика. Майя. Бургас 103.9. Варна 96.4. Шумен 105.4. Радио Майя. Уважаеми зрители, сега Мери ще ви обясни каква процедура ще ми направи след малко. Сега ще направим зона врат, лазерна епилация на зона врат и ще премахнем желаното окосмяване, което е
така една малка част извън прическата. Ами екшена започва, с вас ще се видим малко по-късно. Отново сте с Медик, предаване за здраве и красота. Сега Златина ще ни разкаже малко повече за процедурата Венус Вива. Процедурата Венус Вива е една изключително интересна процедура, която успява доста успешно да се справи с почти всички кожни проблеми. Тя се използва много широко в световен мащаб в дерматологични и естетични клиники, като с нея успяваме да приборим дълбоки бръчки по лицето, да повлияем леки мимически бръчици, сериозното увисване, което се наблюдава при жените в долната част на брадичката, се прибира, подобрява се също така зоната на околошния контур, самия клепач се отваря и се, така можем да се справим с увисването на горен клепач, разнасят се тъмни кръгови трубички. Имаме изключително добри резултати и върху кожа с белези от акне, която значително отново подобрява своята структура. Много е подходяща при лечение на пигментни петна и при разширени пори в зоната, в Т-зоната на лицето. Също така, Венус Вива ни дава възможност и да третираме след оперативни белези, каквито са белезите от секцио и белези след поставяне на гръдни импланти. Общо взето, почти с всичко можем да се справим с нея, като нейната основна цел е стимулация на колаген и възпроизводство на нови кожни структури. Ами мисля, че доста подробно обяснихме тази процедура Венус Вива какво представлява. Сега може ли да ни дадеш малко повече информация за HydraFacial? HydraFacial е процедура, която е специализирана основно за почистване на кожата и лечение на акне. Това наистина една от моите най-любими процедури, тъй като аз самата видях много хубави резултати от нея. Нейната цел основно е дълбоко дермално почистване на кожата, като там се работи с 5 различни серума, могат да се добавят различни продукти според проблема на кожата, така че да можем да дадем антиейдж действие или избелващо действие, за да приборим пигментни петна. Дълбоко почистване с допълнителни стъпки към нея. Клиентите лесно ли се доверяват? Честно казано, не много лесно. Истината е, че всеки един клиент, който идва при нас, той търси решение на определен негов проблем и той е минал през редица други салони или клиники преди да стигне при нас. И много често те не са постигнали добри резултати и са предубедени към процедурите, които им се предлагат, и това е напълно нормално. За мен терапевта, който обслужва клиента, трябва да бъде достатъчно честен и съобразителен към него, наистина да му предложи процедура, която е подходяща за него и би му дала необходимия резултат, за да може да спечели неговото доверие и уважение. И само ако терапевта наистина е достатъчно честен и опитен, той би му казал, ако клиента не е подходящ за нас, би му казал истината, не би го излагал само и само за да си извърши тази процедура. В лазерен център Тифани изключително много работим в тази насока. Нашата основна цел е да имаме доволни клиенти, но преди всичко ние трябва да спечелим тяхното доверие, а всичко това се случва с много търпение и време. Аз точно исках да попитам дали има клиенти, на които бихте отказали някаква процедура? Да, даже много често се случва да отказваме процедури, ако преценим, че клиента е рисков за нас или не можем да му дадем резултата, който очаква. Ние не бихме го излагали никога, просто бихме го пренасочили към друг специалист, който е по-компетентен от нас или който би се справил по-добре с този проблем. А какво значи рисков? Ами много често имаме заболявания, които са рискови за обработка с този вид апаратура.
Така, един въпрос за финал. Обичате ли работата си? Аз обожавам работата си, много държа на нея, тя ме прави изключително щастлива и много ме мотивира да се развивам все напред, като през цялото време моят стремеж е бил да създам едно място, в което хората се чувстват добре, идват и са щастливи тук, да им е приятно тук и процедурите най-вече наистина да им дават необходимите резултати и качество. Вярвам, че и терапевтите, които работят тук, работят наистина с цялото си сърце и уважение към нашите клиенти. Всички се стремят да удовлетворят тяхните очаквания и заедно, мисля, че постигаме много големи успехи. Благодаря ти, че прие нашата покана. Уважаеми зрители, аз се чувствам много добре след процедурата, която ми направиха в Лазерно-естетичен център Тифани. Това беше всичко от нас. Ще се видим с вас следващата сряда.